Ще започнем днес с една много хубава песен. Значи обичате песни. Затова ще започнем с нещо много красиво. Ето тук ще започнем. Да. Нещо много красиво, което искам да чуем заедно. Нямаме го три багерника на България. Когато е имало тук тържество, се го изнесли в някой друг зал. Да, аз много се обичам. Айде си го увеличим. Много хубава песен. Нашия Господ. Давид, когато говори за Бог, говори в Псалом 19. Небесата разказват славата Божия и известява делото на ръцете му. Когато обърнем очите си, то сега има малко облаци, но когато няма облаци, дори и да има облаци, пак виждаме простора. Знаете ли защо моряците никога не слагат очила? Чували ли сте, че моряците не боледуват от късогледство, от различни очни заболявания? Необятната шир, красотата на простора, който Господ е направил, им е дал нещо невероятно. Те са ограничени само в рамките на борда на кораба. Но Бог им е дал необятната шир, небесна шир. Това ни дава и на нас Господ. Сега ще започнем с нещо много хубаво, но преди това искам да се помолим заедно. Да се помолим за възможността днес в събота да имаме тишина и спокойствие. И в нашия град да можем да четем от Библията спокойно. Имало е години, когато не ни даваха да четем от Библията. Някой от нас за по-малите ще каже, че не беше разрешено преди години да имаш Библия. Не беше разрешено да ходиш на църква. Не беше разрешено да говориш за Бог, защото Бог това нещо го нямало. То нямало Бог. Така не учеха. И някои продължават и сега да учат хората така. В училище ви се преподава еволюция. Нека се помолим хората да разберат, тъй като тази лекция е много важна, която ще разгледаме днес. Да разберат със сърцата си какво иска да каже Бог. Ще си
Моля за нашия полски тръмеж. Благодарим Ти, Господи, че си ни дал спокойствие, тишина и живот в този ден. Благодарим Ти за градът, в който живеем. Благослови нашия град Полски Тръмбеш. Благослови хората в него. Благослови управниците. Благослови нашия кмет. Благослови хората, от които зависим, за да можем да имаме един добър живот. Благослови безработните. Благослови болните. Благослови страдащите. Благослови тези, които имат мъка в душите си. Благослови тези, които нямат покой в сърцата си. И те молим да бъдеш свят в нас и Ти да разтваряш страниците на Библията и да ни казваш какво пише там, за да го разберем. Сега се оставяме в Твоите ръце и Те молим за ръководство чрез Исуса Христа, който е достоен. Амин. Единствено достоен е Исус Христос. Аз не съм този, който е достоен. Но сега ще отворим на първа част на нашата среща. Знаете, че винаги на първата част си говориме за здраве. Дори не предполагате колко много лимоните, особено в комбинация с само активна мишка, да видим имам ли сега. Да. Значи, лимон и сода бикарбонат са нещо много мощно и може да ни върши работа в лечението. Вие знаете, има едно лечение, което се нарича химиотерапия. И то е свързано с още по-лошо звучащо заболяване – рак. За съжаление, в нашия живот и наши близки са покусени от рак. Но може да им се помогне. Лимон и сода бикарбонат са, вижте, не можах да повярвам на очите си. 10 000 пъти по-силен ефект от химиотерапия. Пийте лимонов сок всеки ден, ако му добавите една лъжичка сода бикарбонат, е още по-добре. Лимонът е един вълшебен плод, който има способност да убива раковите клетки. Той е 10 000 пъти по-силен от химиотерапия. Защо не знаем това? Ами защото има организации, които нямат интерес да знаем чудните качества на лимона. Затова от сега нататък може да помогнете на приятел, който има нужда, като му разпространите това, което сега чувате и виждате. Да се пие сок от лимон с малко сода бикарбонат за предотвратяване на заболяването. Без захар или посладители, вкусът е приятен и става лимонада. И разбира се, не предизвиква ужасните ефекти на химиотерапията. И ако можете да го направите, засадете си едно лимоново дърво. Но тъй като нашите ширини не са за това, някой си гледаме, ама има магазини. Само хубаво измивайте курите, защото много ги пускат. Особено гръцките лимони много ги пускат. А италианските или испанските по-малко ги пускат много яко. Така, какво трябва да знаем за лимоновото дърво? Лимонът дава много силен антимикробен ефект с много широк спектър на действие против бактериалните инфекции и гъбички. Обикновено те живеят в места с висока киселенност. Добавянето на бикарбонат, сода към вашия лимонов сок ще промени стойността на pH-то в тялото към алкална, каквато всъщност трябва да бъде, за да сте здрави. Лимонът е ефикасен срещу вътрешни паразити и черви. Регулира високото кръвно налягане и е антидепресант. Намалява стреса и нервните разстройства. Повярвайте какви прости неща е направил Бог в природна аптека за нас. И така, интерес представлява източника на тази информация. Идва от един от най-големите производители на лекарства, който казва, че след повече от 20 лабораторни теста, извършени от 1970 година насам, лимонът унищожава злокачествените клетки в 12 типа рак, включително и в дебелото черво. 12 типа рак може спокойно да се лекува с лимонов сок. Веществата от това дърво забавят растежа на раковите клетки и оказват 10 000 пъти по-добър ефект от продукти, сега това да знам, адриамицин, химиотерапия и наркотичните продукти, които се използват обикновено в света. Това, което е изненадващо, този вид лечение с екстракт от лимон и бикарбонат унищожава само злокачествените ракови клетки и не засяга здравите клетки. Точно това ни трябва на нас при лечение. Институтите на здравето и така нататък, тук е даден източник информация. И аз мисля, че можем да вярваме. Едно време от знаех,
лимонада да си правя. Лимонов сок с една лъжичка. Само, че не слагах на малко на младини захар. Да ми сладичко. Младите обичат сладичко. И така. Сега да видим номер 2 в нещата. И днес ще отговориме наистина на кратките въпроси, които ни задават, защото това са много интересни въпроси. Ще започна с молитвата на един мой ученик, който е вече много успял мъж. Дават го в телевизията, пишат го във вестниците. На сватбата на един друг свой приятел, той каза много интересна молитва. Ще ви помоля да слушате телефоните, тъй като не е коректно това. Господи, дай ми спокойствие. Нещата, които не мога да променя. Трябва да се научим да приемаме нещата, които не можем да променим. Дай ми смелост да променим нещата, които можем да променим. Трябва да имаме смелост да променяме, да направим това, което е възможно да направим. И много е важно третото, мъдрост, за да виждам разликата помежду тях. Трябва да имаме мъдрост, за да виждаме кое можем, кое не можем. Той може да иска, ама да не може. А пък Николай Хайтов в диви разкази казваше: едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто да го направиш. И така, да видим първия въпрос. Кратки отговори с кратки въпроси. Днес ще ги правим кратки. Защото днеска темата е много важна. Най-важната тема в Библията, която днес ще разбираме. Тема, на която много духовници не могат да дадат отговор. И така, как ще обясните находките на любителите на еволюцията? Те доказват ли, че няма Бог? Ми задават ми хората въпрос, като приказваш, че има Бог. Има научна еволюция, има научни работници, има научни институти. И те там са написали разни работи. Имало находки на остров Борнео, на остров Суматра. В Западна Европа са намерени странни останки, които доказват междинни видове. Астралопитек, кроманьонски човек, неандерталски човек. Как ще ги обясниш? Ти говориш за Бог? Ти не лъжиш. Това не е верно. Виж тук науката доказа милиони еволюция. В училище от малки ни говорят за еволюция. Добре, ще отговоря. Вярно е, че на остров Борнео, Суматра и Западна Европа са намерени странни останки. Намерени са останки, кости, там копита, зъби, ама до тях са открити останки на съвременни хора. Значи до нещо, което го набеждават, че било останка от преходен вид, датирано със същата стойност в години с радиовъглероден анализ, има останки на съвременни хора. Тези останки от какво са? Тогава имало болни магарита, тогава имало болни овце, тогава имало болни маймуни. И ако патологията в изменението на дадено животно наречеме междинен вид на еволюцията, много жалко за тези, които вярват в тия вицове. Значи, когато до останки от междинни видове има останки на съвременни хора, аз не се връзвам на вица за еволюцията. Аз не искам да вярвам в еволюция. Така, не искам да се правя на историческо ченге, но е факт, че до динозавърски череп са намирани кости от човешка ръка от едно и също време. Когато е имало динозаври и са измрели, до тях са умрели и хора. До костите на динозавра намерени кости на човек, такъв като вас и мен. Как ще го увеличат? Как да го обяснят това еволюционистите? Не аз трябва да обяснявам находките. Според мен, любителите на еволюцията трябва да обясняват находките на нас. Факт е, че до отпечатък на маймунски крак, или на бронтозавър, или на тиранозавър, има и отпечатък на човешки крак. Крак на такъв като тебе, като мене, братко и сестро. Аз нямам какво да обяснявам, аз нямам проблем с въпроса, който ми е зададен. Да обяснявам находките на любителите на еволюцията. Аз според мен любителите на еволюцията трябва да обяснят на мене, който вярвам, че има Бог, и на вас находките. Аз нямам проблем с този въпрос. Така. Въглеродният анализ дава резултати само до 4000 години.
Забележете, радиовъглеродния анализ, който се датират дадени останки, когато археолозите датират по радиовъглеродния път, могат само до 4000 години да кажат дали това е сигурно. Значи те не могат да кажат за датиране напред. Всички вицове за милиони години са съчинени. И така, останки от предпотопния свят днес се представят като извънземни цивилизации. Предпотопният свят е застигнат от една много голяма катастрофа. Това е бил потопа. Бог потапя, видяхме в предишните лекции, да не се връщаме, отворете си книгата Битие и там около 8, 6, 8 глава и ще прочетете, че хората правеха само зло. И тогава Бог каза, кая се Бог, защото мислите на сърцата им били само зло. Само зло мислили хората. Бог видя само в Ной и семейството му скрица с доброта. Затова само едно семейство повярва и беше спасено. И от него се наброиха милиарди хора. Потопът, който завлече тогавашния свят, покри с отдръпването на водите на двата полюса и с наносите на земните маси, огромни количества артефакти, огромни количества, ако щете, технологични находки и хора. И след малко ще видим относно хората една голяма неистина, която е скривана дълги години от нас. И така, еволюцията не може да се обясни. Еволюцията не може да обясни произхода на половите. Еволюционистите до ден днешен не могат да обяснят защо има пол мъжки и женски. Библията е ясно и точно казва. Какво казва Библията? Бог създаде човекът мъжки и пол женски. Това го казва Библията. Но еволюционистите не могат да кажат защо половите при човешките същества, при Homo sapiens, не е един пола. Не са три, а са точно два. За да може Божието лице. Бог създаде човека по своя образ и подобие. Бог е три в едно и човешкото семейство да е три в едно. Баща, майка, дете. Човешкото семейство е пълен образ на Твореца. Днеска някои си казват третия пол, имало трети пол. Мъжки пол, женски пол, имало трети пол. Да не ви казвам кой трети пол защитава. Хомосексуалистите, което е мерзост пред Господа. Откъде са расите? Питат, откъде са расите? Нали, черни, бели, жълти, червени. Ами сега вижте, ако разгледаме етимологично произхода на думата Адам, Адама на староеврейски значи пръс. Глина. Адам значи направен от пръс, червен. Думата за пръс и думата за червен е идентична при превода. И кои са червен цвят на кожата? Индианците. Като дядо ни Адам. Синовете на Ной. Хам, проклени го Господ. Проклет да е Хам. Слуга на слуги да бъдеш на братята си, защото се подигра на баща си. Не, че баща му нямаше вина, беше се напил. В лекцията за виното разбирахме обстойно това. Беше се напил с алкохолно вино. Библията не забранява пиенето на вино. Библията ни предупреждава да не пиеме вино, от което да загубваме разсъдъкът си. Яфетите, това са жълтите. Симитите, това са белите. И вече, възоснова на смесване между тези вида раси, червени, черни, жълти и бели, имаме днескашния профил на съвременното човечество. Така, в книгата Деяния на апостолите, апостол Павел ясно и точно говори относно расите и относно всеки един народ на планетата. Както българите не може да се заселим преди 681 година тук. Вижте, има някакво правило. Понякога не се опитваме да си сменим родното място, да си сменим държавата. Ма чували ли сте за дърво без корен? Не може. Вижте защо. Бог, който е направил света и всичко, що е в него, като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Понякога се опитват да затворят Бога, като му направят образ и да го сложат в ръкотворен храм. Бог обитава ли в такива ръкотворни храмове? Не. И
нито са му потребни служения от човешки ръце, както да би имал нужда от нещо, понеже сам той дава на всички живот и дишане. Направил е още от една кръв всички човешки народи да живеят по цялото лице на земята, като им е определил предназначени времена и предели на заселищата. За да търсят Бога, та дано биха поне напипали и намерили, ако и той да не е далеч от всеки един от нас. Защото в него живеем, движим се и съществуваме. Така, ще върна текста. Направил от една кръв всички народи. Независимо дали, братко, ти си бял, червен, ти си с една и съща кръв от нашия Творец. Значи имаме ли право да изпитваме расови предразсъдъци? Не. Още, какво казва? Определил е предназначени времена и предели на заселищата. Може ли ние, примерно, като народ да бъдем консолидирани в различно историческо време от това, в което сме се случили да бъдем такива? Не. Може ли, примерно, нашия народ да бъде в пределите на перуанските инди или на майите? Не. Ние имаме предели на заселищата. Така и ти, братко, и се приоритети. Ти имаш един живот, който Господ те е подарил. Заредил е батерията ти и ти е определил да направиш нещо. Ма той определя какво? Да правим добро. Ма правим ли добро? Понякога не е забравено. И така, да видим какво имаме друго. Задали се въпрос за душата. Безсмъртна ли е душата? Има ли душа за душата? Какво мисля аз за душата? Понеже казах, че след смъртта няма живот. Смъртта и заспивам. И когато Исус Христос дойде, ще ни събуди. Това е библейско. Защото в първо послание към Солунци 4 глава казва: при глас на тръба и когато пришествието на Исус Христос настъпи, ние, които сме живи, няма да изпреварим починалите. И заедно с тях, те, които ще бъдат възкресени, ще бъдем грабнати с Господа. И имахме една специална лекция относно пришествието на Исус Христос. И след това имахме следваща лекция. Кога е възможно да дойде Христос? Няма човешко същество, което може да определи времето на пришествието. Бог не ни е дал и всички фалшиви дати, които се определят за идването на нашия Бог, не са истина. Ние трябва да сме готови за посрещането на нашия Господ. Но въпросът за душата. Да видим какво казва Библията. И Господ даде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И внимавайте. И човекът стана жива душа. Сега искам да се върна на текста, много внимавайте. Защото ви лъжат, че има безсмъртие на душата. Лъжат ви, че като умрете, душата ви, ако сте били добри, отивала в рая, ако сте били лоши, в ада. Или като умрете, ще се природите. Внимавайте в текста. И Господ Бог създаде човека от пръст из земята. Значи той го направи от елементите химическите по Менделеевата таблица на земята. После вдъхва енергия. И внимавайте, и човекът стана жива душа. Значи човекът не получи душа, а стана жива душа. Разбирате ли къде е разликата? Ако аз като умра, душата ми отива в рая, а тялото ми се разлага, това не е библейско. Това е лъжа. За да могат да ви манипулират мозъците с учение за загробен живот, и ти можеш да си купиш щастието, като даваш дарения, като плащаш, като вършиш ритуали 1, 2, 3. Не казва това Библията. Библията казва, като умреш, ще заспиваш. И ще те събуди Христос. Човекът е жива душа. Ако има два компонента, тяло и енергия от Бог, човекът не получава душа, което след смъртта му да живее. Ако тялото умре, кой умира? И душата. Един от компонентите на живота, ако го няма, тялото или жизнената енергия, ти нямаш съществуване. Защо мога да кажа това? Библейско е. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. Библията не казва, че душата е безсмъртна.
казва, че има безсмъртна душа? Дявола. Когато Адам и Ева откъснаха от плода за познание на доброто и злото, какво им каза змията? Яще, никак няма да умрете, но ще ви се отворят. Така и днеска някои, които публикуват книги, няма да наречам, за да не обича, да не обидят духовници или духовни учители, но те учат хората с определени книги. Душата е безсмъртна, че като умреш, ти отиваш на друго ниво, че кармичното ти състояние и твоята аура по някакъв начин те пренася в други светове, пространства и времена. Няма такова нещо. Библията ясно казва, душата, която е се грешила, тя ще умре. В книгата Деяния на апостоли, апостол Павел като говори за душа, смисъла на жив човек. Вижте, проповядат апостолите и вижте какво казва Библията. И тъй, тия, които приеха по учението му, се покръстиха и в същия ден се прибавиха около 3000 души. Тук сме 15 души днес. Ама не значи, че това е нашата интелектуална енергия. Нашите трупове ги няма, пък сме само интелектуално тук. Когато Библията говори за душа, тя говори за единство на тяло и енергия. Ако липсва един от компонентите, тяло или енергия, няма душа. Няма душа. Нефеш е еврейската дума за душа. Съществуване, живот. Така, да видим сега другия материал. За духа пък, как природа? Психология. Ще се върнем. Така, ето това искам да отвориш. Една голяма манипулация. Тъй като това е към кратките въпроси, които разглеждаме, искам да видите един материал, който е уникален. Спомняте ли си на предишната лекция, когато говорих за Смитсъновия институт по археология, който днеска го съдят няколко известни американски адвокати за лъжите срещу човешкия род. Смитсъновия институт в момента, тъй като ФБР засекретява тези материали, вижте какво има като находки по нашата планета. Това са 4 метрови скелети. Вижте бедрена кост на човек. Това е археолог. Вижте колко е коста на кръка на стар човек. От древните библейски времена, за които говори Библията. Вижте, това е разкопан гроб на праисторически човек. Тия стари библейски мъже, за които говори Библията. Защо хората тогава бяха с голям ръст? Нямаше киселинни дъждове. Нямаше полуфабрикати по магазините. Не едяха глупости, не тъпчеха маргарин. Бяха в тялото си трансмазнини. Не едяха пилета, които са нахранени с кортикостероиди или трупно вещество. Те едяха чиста храна. Погледнете колко е голяма възстановката на един човек. Уникални са тези кадри. Аз ви обещах, че днес ще бъде малко по-различна лекция. Вижте археолозите в съотношение с реалните измерения на хората, които са в епохи. Ето вижте археолога, вижте параметрите на човешкото тяло от праисторическо време. Ето вижте археолога, вижте костната система на праисторическите хора. Това са хората от преди потоп. Вижте съотношенията в снимки. Дълги години това е било скрито. Но се намират хора, които го изказват на бял свят, чисти хора, които не зависят от своите страхове, имат съвест. И ние можем да видим истината, записана в Библията, благодарение на хора, които са създали тези материали. Така, имаме един уникален въпрос, нека четвъртия материал да отвориме. Третия всъщност. Третия материал. Ето този. Така, искам всеки фотос да ми го отваряш един по един. Сега, фотосът. Е много интересен. Кой управлява? Няма да коментирам. Понеже в виното съм казал, че има една институция, която управлява света. Една институция, която е слагала крале,
царе, която управлява планетата и продължава да я управлява. Не съм бил, че Римо-католическа църква продължава да ръководи планетата. Няма да коментирам, само ще подавам фактите. Върни предишния фокус. Тук. Моля се за нашите ръководители. Но всички ръководители ръководят от едно определено място. Продължаваме нататък. Не казвам кой е. Борисов. Готин човек. Нататък. Тега. Коя ръка целуваш? Не коментирам знака, който е направил. Увеличи малко. Затова, когато Библията е написала нещо, в Откровение 17 глава, което коментирахме в лекцията Виното на Вавилон, кой управлява планетата, аз не говоря от себе си. Сега вие виждате само факти. Увеличим нещо. Това е ръководителят, чиято ръка целуват. Вижте какъв интересен на Сол Инвиктус. Те и нашите прабългари се покланяха на... Хайде следващия да сме. Че тук ме е по-трудно. Вижте къде е ратифициран договора за присъединяването ни към Европейския съюз. Статуята на Петър. Всъщност това е статуята на Юпитер. Само факти показвам. Понеже сега отговарям на въпроса, защо съм казал, че определена религиозна система е и политически ръководител. Не само религиозна система. Ръката, която целуваха. Някои хора. Много интересна шапчица. Такава шапчица са носят езическите жреци на Бог Дагон, на Рибо-Бога. Няма да коментирам тук хексаграма, така наречената звезда на демона Рефан. Деяния на апостолите, 7 глава, 47 стих, за която ги обвинява апостол Павел, че не служат на Бога, а на демона Рефан. Всеки сам си прави извод. Президент, ръководител. На едно място събрани всички ръководители на будизма, на и тема. Нищо лошо и в миналото. И какво лошо събрали са хорицата си? Да, Слако, Шурубажанак, различни. Така, продължаваме нататък. И четвъртия, така, обвиняват относно, когато говорих за окултизма, че в някои, това искам да ми отвърш, имало окултни символи. Ами, не съм виновен аз. Ако се гледате в някои храмове, няма да обяснявам, има ги окултните символи. Сега не искам да кажа зло. Обичам всички хора и уважавам всички хора. Микеланджело много интересно е използвал окултната символика. Ако това е в едни сгради на една религиозна система, познавате много добре. Чули сте за Сикстинска капела. Ами, всъщност това е разрез на мозък. Я сега гледайте в това нещо. Ами покрил съм Адам, защото дядо Адам не би се радвал да го сложа гол на екрана. Значи религиозна, която си позволи в вътрешностите на своите храмове да слага символи, добре, че никой никога не е видял Бога, нито може да го види. Защото Бог обитава в непрестъпна виделина. В Тимотеево послание, в което Павел ясно и точно говори, и как да нарисувам Бог Отец. Никой не може да го види. Жив човек, смъртен човек не може да си позволи да го види. В Даниил 7 глава и Откровение 4 глава
Пророка си позволява да каже стария подни. Затова дядо Лазов е много коректен, като казва: дядо Господи, прости ми, моля да се от душа. Стария подни. Никой не го е виждал. Никой не може да го опише. Относно окултната символика ми задава въпрос с скорпионите. Когато започнем да разглеждаме 7-те тръби в Откровение, змиите, скорпионите, жабите и гущерите са символ на демоните. За това, колко е проста християнската символика. Сега обаче искам да отвориш клипът, който е уникален относно информацията, което ще ви донесе. Много от вас са чували за чакри, за мантри, за янтри, за аура и за всякакви подобни неща. Модри, определени знаци. В християнството има определени знаци, начини на кръщаване, начини на показване на ръцете. Едните били правили така, другите правили така. Нека да видим. Модра значи на санскрит знак. Модра значи знак. Има различни знаци. Значи всяка модра или мудра изразява определена енергетична структура. Притви мудра. Виждаме я в будизма. Виждаме я в шинтуизма. Дали ще е Буда, дали ще бъде Кали, дали ще бъде Кришна. Добре дошли на християнска почва. Виждаме я на други места. Окултизма в християнството. Смесването на източните религии и демонични ръководства в християнската практика. Тя не е от вчера тази практика, но просто хората не разбират какво им се случва. Правим си жестове, без да се замисляме какво правим с тези жестове и какви сили отключваме от демоничното царство на Сатана. Патака мудра. Много интересна мудра. Военните изкуства се използват тези мудри. Бафомет, това е името на дявола. Вижте каква мудра е направил той. Той е двуполов, затова е с мъжки и женски органи. Съжалявам. Смесването на демонично с християнско не води до нищо добро. И така, днес ще разгледаме къде е Исус Христос и какво прави сега. Много интересна тема и библейска тема. Исус дойде, живее като човек, показа ни, че можем да изпълним всичко, каквото Господ е казал. Това е нещо, което Исус не ни показа, докато беше в човешка плът. Не, той изпълни целия закон. Той не лъга. Той не открадна. Той не оклевети никого. Той лекуваше. Той възкресяваше. Това правеше за нас. Той ни даде пример какво да правим ние. И после го убиха. Уби го неприятелят на човешката раса. Ние сме образ и подобие на Твореца. Дяволът мрази Твореца. При извънземното нашествие, защото Библията казва в Откровение 12 глава за извънземно нашествие на един узурпатор, който окупира планетата и започва да върши лоши неща. Той създаде плевелите, той създаде хищниците, той създаде болестите. Той не ни обича. Той мрази нашия баща. Може ли дяволът да обича ние, които сме деца на Бог? Не. Зато той иска да ни отмъсти. Той уби Исус Христос. Стъпка по стъпка ние с вас навлизаме в Библията и я разбираме. И аз искам, тъй като утре е 8 март, първо да поздравя всички жени, тъй като утре няма да се видим. Желая на всички семейства
На младите хора искам да пожелая да почитате майка си и баща си. Нищо, че бащата няма ден на бащата. В Съединените щати има ден на бащата, в България няма ден на бащата, ама нека всеки ден да бъде ден на майката и на бащата във вашите души. Това към младите си обръщаме. Тъй като ще ни гледат млади хора в интернет, искам да ви кажа, мили мои, обичайте родителите си. Понякога е много лесно да обичаме Бог. Но много ни е трудно да обичаме хората около нас. Понякога много обичаме Бог, ама сме забравили за майка си и баща си. Чуваме се от време на време по телефона, пък и той забравяме даже по телефона да им се обади. Като приказката за Иванчо. Иванчо, диша ли? Диша. Нищо го няма. Много красиво е това, което искам да пожелая на всички, които са съпрузи, съпруги. Няма нищо по-красиво от това, което Бог благославя. Приятелството, чистото приятелство. Затова Господ казва, ще бъдете една плът. Ще оставя човека баща си и майка си. И ще си положи към съпруга си, към съпругата си. Пожелавам на младите, и на старите, и на тези, които им предстои да направят семейство, да имате много чисто приятелство. Тези, които са загубили другарите си, искам да им кажа, спокойно, в утрото на Възкресението, ако сте загубили съпруг, съпруга, дете, приятел, Господ ще ви го подари. Ще се пригърнете. Нищо не може да те накара да се усмихнеш щастливо повече от това, което Исус казва за приятелството. Исус иска да бъдем приятели, да се обичаме, да имате един хубав празник, скъпи жени, утре. И не само жени, всички. И така Исус, много често тази града е известна. Тук Исус е представен като прегърнал едно агне. Това е съчетание на Него и нас. Друг посочно мога да го разгледаме. Кой е агнето? Исус. Кой е агнето? Ние прегърнати от Исус. Какво направи Исус за нас? Пренаси себе си за нашите грехове. Няма човек, който да не е лъгал. Няма човек, който да не е вършил лоши неща. О, какви сме ги вършили! Ох, какви сме ги приказвали! Какви сме ги мислили! Аз може да не съм имал силата да отида да го напсувам или да го ударя, ама какви съм си ги мислил по негов адрес. Ох, какви ми ги е раждала душичката! Както е прегърнал агнето, така е прегърнал Исус всеки един от нас. Ама има едно условие. Да отидеш при Него. Ама не отиваме, затова Той дойде при нас. Няма религия на света, при която Бог да е дошъл при непослушния си син или дъщеря и да го е прегърнал. Алдебарам, Аллах не прави това. Той чака да сбъркаш и те наказва. Буда не прави това. Той иска да промениш статуса си. Твоята аура да се усъвършенства и като преминеш на друго кармично ниво да си достоен за всемирния разум. Иначе нямаш място там. Докато Исус казва, независимо какво си направил, аз те обичам. Аз те обичам. И не е лошите неща аз си направил, аз те обичам. Аз те прощавам за всичко. Знаеш ли, казва Господ, не мога да те простя само за онова, за което не си ме помогнал да те простя. Много религиозни общества говорят, но не е библейско. Че имало най-големия грях. Че имало непростим грях. Не е вярно. Знаете ли кой е непростимия грях? Онзи, за който не сте помолили Бог за прошка. Само този грях е непростим. Дори и да си убиец, Господ ти прощава. Защото има един, който те кара да правиш лошите неща. Аз съм против смъртното наказание. И Библията е против смъртното наказание. Аз съм виждал престъпник, убиец, зурт, който осъзнава. След затворените му очи на гнева, когато той е извършил убийство, той осъзнава какво е направил. И до края на живота си служи на останалите затворници в затвора. До края на нещастния си живот. Той служи на всеки един от престъпниците, които са му колеги в затвора. Аз познавам такъв човек. Затова нямаме право да лишим никого от живота.
Никой ни не е дал правото да натиснем ковчето, да бъдем спусета или да си отворим устата, защото не само с пистолета мога да убия някого. Аз мога да го убия с устата си. Като говоря лоши неща за мен. Книгата на пророк Исаия. Исаия, който за вярата си беше прерязан с трион. Представете ли си дявола каква смърт му измисли на Исаия? Да го реже бавно през средата на тялото с трион. Защото Исаия остана верен на Христос. Исаия остана верен на Бог. Исаия казва: 800 години преди Христос да се появи в човешка плът. Преди 2800, почти 3000 дни делят от това пророчество, за което Исаия казва. Той бе презрян и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и навикнал на печал. И както човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе. И за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натвари. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога, наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления. Биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Има ли по-силен текст в Библията от този? Не, че останалите са по-малко силни. Представете си някой заради тебе да е бит, някой заради тебе да понесе болестите ти, някой заради тебе да умре, защото ти си правил лоши неща. Ти си вършил лоши неща. Когато таиничко сме базикали от касата, от служебния телефон, или сме имали лоши мисли срещу другите, или сме правили лоши неща, били сме млади, били сме силни. О, като сме млади и силни, как сме шокар, така, изпъчани, ходим, правим това и онова. Ръце, които сега понякога са немощни, страдат от шипове, страдат от остеоза. О, как са вдигали юмрук и са удрели. Уста, които сега казват молитва. О, как са проклинали, псували, говорили глупости, клюкарствали. Заради нас. Заради нас. Заради нас беше наранен. Поради нашите престъпления бит биде. Поради нашите беззакония. Той, Христос. На него си му е било добре. Дори не може да си представите какво значи космос, друго измерение, друго пространство, където няма смърт, където няма разлагане, няма мухъл, няма болести. Как работи Бог? Ние работим с ръцете си, копаем градината и като копаем, каквото сме си посадили, там пораства, ние си го плевим, грижим се за него. Как работи Бог? Бог казва и това става. Затова не подценявайте, когато казвате нещо. Ние сме образ и подобие на Божеството. Когато казваме, ние програмираме живота си. Когато хората казват, да едем и да пием, защото ще умрем. Няма този живот друг. Те се програмират, министри ще умрат, те си го слагат на главите. Докато ако кажеш, бъди спокоен, вярвай. Има една стара християнска песен. Вярвай просто всеки ден, тъй ще бъдеш ти спасен. Значи, ако аз вярвам, ако не програмирам мозъкът си с глупости, откъде идва страданието? От пожеланието. Аз пожелавам да имам хубаво. Няма лошо. Хубаво е да си с хубави дрехи. Ама да имаш хубави дрехи, а да искаш още. Или да пожелаеш дрехите на другия, или колата му, или жената му, или неговите неща. Неговия успех. Кой пожелава неуспеха на другия? Кой пожелава неуспех? Никой. Погледнете. Той обаче го пожела. Това беше за тебе, това беше за мене, братко и сестро. Той го пожела. Той. И така, дойде, живя, уби го дявола. Убихме го ни, нашите грехове го убихме. Знаете ли защо се пръска сърцето на Исус? Потича вода и кръв от него. От тъмна кръв и вода. Лекарите казват, че когато има смесване на пот с кръв, значи е станало разрив, пръска се сърцето.
Знаете ли от какво е станало? Исус не умря от тежестта на кръста. Не умря за това, защото стотника го пободе с култовото копие, дед глупости приказват. Копието на съдбата, копието на Лонгиман. Сатанински книги. Някои хора гледат такива филми за тях. Той умря под тежестта на нашите грехове. Това го съсипа. Неговото сърце не можа да издържи нашата греховност. Сатана до последния миг му казваше: къде си тръгнал, бе? Ма те те разпънаха, бе! Къде си тръгнал? Те не вярват в тебе, бе! Много хора ме срещат по улицата на Тръмбеш и ми казват: какви лекции си тръгнал да изнасяш? Знаеш ли са невярващи в Тръмбеш? Корави хора са в Тръмбеш. Криви хора са в Тръмбеш. Така се казва ли на Христос? Но той не се отказва. Няма да се откажа да изнасям тези лекции. Аз ви обичам. Докато можем, докато съм жив, докато ни разрешават, аз ще изнасям тези лекции. И ще ви казвам какво пише в Библията. И ще ви казвам истината. Обещавам. Няма да заемам ни една страна, ни друга страна. Аз ще казвам какво пише в Библията. Веднъж един човек ме попита: ама от коя църква, от коя религия си? Аз казвам: от на Бога, от религията. От тази, която е написана в Библията. Когато ме попитат: българин ли си? Аз казвам: българин съм. И като си българин, кой е закона на българите? Конституцията на Република България, бе, приятелю. Вземи се отвори. Това спазват българите. Християните какво спазват? Затова съм пред вас. Бит биде поради нашите беззакония. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог прие съдбата на едно агне. Той стана жертва за нас. Това ще разберем днес. Къде е Христос и какво прави Той сега за нас? Ще започнем отдалеч. Че така, че Бог стана агне, което беше заклано за нас. Ще разбираме цялата символика от книгата Битие до книгата Откровение. Това е много труден процес. Ще разделим лекцията в две части. Сега ще завършим първа част, а следващия път ще разгледаме втората част. Тази част ще бъде по-лесна. Тя ще ви подготви за следващата част, която е свързана с математика, с изчисления, с история и с много факти относно пророческите периоди в Библията. Бог не ни е оставил да бъдем глупци. Той ни е сложил точни пророчески вериги, които ние да последим, дали нещата, които изтручат и се сбъдват, са истински. Дали тези символи, които са в Библията, се срещат с реалността. Ако нещо е символ, но то не се срещне с реалността, трябва ли да му вярвам? Не. И така. Книгата Битие, 3 глава, 8 стих. И при вечерния ветрец чуха гласа на Господа, Бога. Като ходеше из градината, и човекът и жена му се скриха от лицето на Господа Бога между градинските дървета. Но Господ Бог повика човека и му рече: къде си? А той рече: чух гласа ти в градината и оплаших се, защото съм гол и се скрих. И Господ Бог направи кожени дрехи на Адама и на жена му и ги облече. Какво се случва? Адам и Ева са направили грях. Така ли е? Змията им каза: яще от плода за познаване на доброто и злото. Бог искаше ли от хората да правят зло? Не. Чрез приемане концепция на дявола за правене и на зло, те започнаха ли да правят зло? Да. Бог като наш Творец каза ли да вършим зло? Не. Приеха ли Адам и Ева чрез идеите на Сатана правенето на зло? Да. Бог търси човек. Защо Бог търси човек? Човекът отиде ли при Бог и да каже: Боже, прости ме, аз греших. Ти ми каза да не правя зло. Ама дойде един по-силен от мен. Успя да ме измами със своите идеи, вкараме в оная партия, ние отидохме, крадихме, лъгахме, мамихме, вършихме това. Така ли казаха Адам и Ева на Бог? Не, те просто се скриха. Те се скриха и със собствени усилия, откривайки, че са голи, не поискаха защита от Твореца. Понякога не вършим ли простоти и вместо да отидем да се признаем приятелите, на лекарите, се крием.
Вижте какво е останало генетично като наследство от поведението на нашите прародители. И сега като направим някоя пустотия, гледаме да я покриеме. И сега като направим нещо гадно, гледаме да го скриеме. И сега децата ни като направят нещо, не идват, тате, прости ми, мамо, прости ми, крият се. Крият се. Крият се. От малки децата ни като се наакат се крият. Като се умири бебенцето и вие по-възрастните, където имате опит с внуци, с деца, знаете, нещо се е случило. Кротък, тихичък, защото са наакал. Така да направили и Адам и Ева. И Господ ги потърси. Те са голи. Знаете ли какво загубиха? При грехът си, при правенето на зло хората. Дрехата на правдата, която е покривала тяхното интелектуално същество. Ние сме образ и подобен на Твореца. Библията казва, че Бог е една самна виделина. Библията говори за Бог като една могъща енергия. Ние сме имали протекция върху себе си. Дрехата на Божията правда. Когато сме започнали да правим зло, ние сме загубили своята дреха. Това е символ. Станали сме голи. Трябва някой да ни покрие. Кой може да го направи? Бог. Ние сами, със собствени усилия, можем ли да оправим грешките си? Не. Вижте какво прави Бог. Вижте откъде идва символът на агнето и на Христос. Откъде идва символа на жертвите. За да облече голите Адам и Ева, какво направи Бог? Уби. Уби. За да покрие тяхните грехове, той уби. За да удължи, за да спаси живот, Бог отне живот. Но на същества, които не са на нашето ниво. Homo sapiens. Знаете ли какво е Homo sapiens? Homo sapiens значи мислещо, мъдро същество. В превод от латински значи мъдрото същество, умното същество, умното творение, Homo sapiens. Ние сме Homo sapiens. Значи, всяко същество, което не е на нивото на Homo sapiens, трябваше да бъде в услуга. Животните са биологични роботи, които трябваше да ни служат. За младите хора, казвам, на по-съвременен език. Значи, животът на един биологичен робот няма значение. И Бог отне животът на две същества, за да направи кожени дрехи и да облече хората. И днес ние носим кожени дрехи. Много хубаво яки. Завиждам му якито. Хубаво, перфектно обработена агнешка кожа. За зимния студ перфектно. За интелектуалния студ, който настъпи на планетата. Бог направи ли кожени дрехи, за да ги облече? Направи. Някой трябваше да се жертва, някой трябваше да бъде жертва. Жертва и Спасител обединени в едно. Исус, Божеството, това е статутът на жертва и Спасител, за да спаси нас. Много е трудно, което сега ви го обяснявам. Повярвайте. На пръв поглед лесно изглежда. И това е една от великите тайни на Библията. Моля да разберете какво той е написал в Библията. Защото има жертвена система. Като влезете в храм, като влезете в молитвен дом, всяко едно нещо има ритуали, празници, Гергьовден, курбани. И хората не се замислят какъв е произходът на всичките тези ритуали, на тези жертви, на тези неща. А Библията ги обяснява. Хората са вече облечени. Ама не са облечени с дрехата на лъв. Какво си мислите, че не му е по-малко пухкава? Жени, които са богати и се обличат с дрехи на тигър, на леопард, на мечка. Защо точно агне? Защо точно овца? Защо агнето е символът? Някой от вас има ли овце или агнета, или сблъсквали сте с животновъдство? Знаете ли колко неориентирано, колко кротко, колко, бих казал, ако има, да не кажа някоя глупост, неориентирано, сенцо, айде да го кажем просто животно на този свят, това е агнето. Козата е хитро животно. Затова козата в Библията е символ на дявола. Проста коза няма. Козата ходи кетреса, там няма остане главно. Агнето го остави, там ще стои и ще мре. Като пуснеш една черда с
агнета, ако няма овчар да ги води, ще се загубят. Там ще стоят на средата на асфалта, ще ги блъскат колите, ама няма са мръднат. Докато при козите няма такова нещо. Минаш се в фундула, козите наляво, надясно бягат. Оправят се. Докато агнето, символът е много важен. Такива сме ние. В планетарното пространство на космоса сме овце, заблудени от дявола. Овце сме си, от всякъде човешкия род сме овце, заблудени от дявола. Овче кожа. Вижте, овче кожа. Само да ти помоля да затвориш вратата, че малко става. Кой е този, който се грижи за нас? Бог. Бог се грижи за нас. Ако му дадем обаче. И така, да видим този символ през времето как се е движил. Как се е движил символът с жертвите, с кожите във времето. Първите хора, Адам и Ева, имат деца. Спомняте ли си в Битие, кои са децата, да ви изпитам малко, на Адам и Ева? Каин и Авел. Кой според вас на тази картина е Каин, а кой е Авел? Гигата е животновъда. Авел. Този, който спази указанията на Бог. А този намахания, красивия левента с леопардова кожа, който носи една кошница с плодове, с зеленчуци, с всякакви неща, които е набрал от земята, плод на неговите ръце. Той кой е? Каин. Каин. Каин в английски язик, знаете английски. Каин. Как се превежда на английски от английски язик? Какво значи Каин? Проклет! Проклет! Какво се случи? Авел запознал на Бога, принесе жертва. Но каква жертва принесе? Агне. Той беше разбрал смисъла на Божия изкупителен план. Правилна жертва. Правилен символ направи той. Каин какво принесе? Делата на своите ръце. Авел не принесе делата на своите ръце, а принесе нещо създадено от Бог. Вярно, отгледано от Него. Ти можеш ли да направиш едно агне, братко или сестро? Не можеш. Но мога да посееш. И ябълките, и краставиците, и гроздето не мога да направиш. Защото Бог прави да се случват нещата. Ама участието ти в тези неща е по-голямо, отколкото в тези. Какво направи Каин с брат си Авел? Уби го. Днес ходим ли да убиваме с думи нашите братя и сестри? Той, онай, нищо ново под слънцето. Нищо ново под слънцето. Да не се превръщаме в каиновци, защото Каин значи проклет пред Бога. Ако ходим да топим, да убиваме братята и сестрите си, да им правиме мръсни нога, ще бъдем Каин в очите на Господ, ще бъдем проклети, за съжаление. Това е стар такъв манускрипт, който така по-рязко изразява. Ето Авел, ето Каин. Спомняте ли си, кой отиде на хълма Мория, да пренесе в жертва единствено дете? Авраам. Хайде да видим дали Авраам наистина имал предвид, дали е бил садист извратен. Дали Бог е садист и иска да убиваме децата си, да ги пренасяме в жертва на Него. Да видим какво казва текстът от Библията. Хора не са наясно, когато Бог изпитваше своя приятел. Много малко хора в Библията, бих казал, единственият човек, наречен приятел на Бога, е Авраам. Той беше готов да жертва най-милото си. И той нямаше деца. На 100 години беше, когато му се роди син, единствения му син. Да видим Библията за Бог садист ли говори, или пък Авраам е ненормално извратен, че ще убива детето си. Имаше народи, които пренасяха децата си на идолите и боговете. Вие сте чували за инките и за маите.
дори и за прабългарите. Перстерикон, спомняте ли си където бяха камбаните, като го откриха? Жертвени светилище, където имало приношение на хора. Изроди са го правили това нещо. Да видим, дали пък Авраам да е бил такъв? Какво казва текста от Библията? Знаете ли, че Библията отговаря на всички наши въпроси? Библията отговаря. И така, 22 глава на Битие, 8 стих. Авраам казва: синко, Бог ще промисли за агнето за всеизгаряне. И двамата вървяха заедно. Да се върнем в историческия период, преди близо 4000 години. Вървят син и баща и трябва да направят жертвоприношение. Ама то няма жертва. Представете ли си хлапето, върви до татко си и казва: абе, тате, абе, не хубаво ще ходим да правим жертвоприношение, ама къде е жертвата? Бащата не му казва: ти си жертвата. Вижте какво отговаря Авраам: синко, Бог ще си промисли агнето за всеизгаряне. И двамата вървяха заедно. Знаете ли колко вяра се изисква? Да видим какво се случва после. И като стигнаха на мястото, за което Бог му беше казал, Авраам издигна там жертвеник. Нареди дървата и като въза сина си Исака, тури го на жертвеника върху дървата. Вие представете ли, се отиват там и сина му помага, заедно събират камъни, слагат дърва и за капак на всичко малки отива и ляга върху дървата. Да видим по-нататък. За каква вяра говорим? Такава вяра имате ли? Авраам поставя ръката си, взе ножа да заколи сина си. Ама преди това, какво казва? Бог ще си помисли. Бог иска от тебе да направиш каквото трябва да направиш, а за останалото той си се погрижи. Ти си направи всичко. Вярвай до край. Вярваше ли Авраам до край? Той не казва на сина си: ще убия, бе, ти си жертвата. Той каза: Бог ще помисли. И кара пътя си до край. Да видим какво се случва. Дига ръката си да заколи сина си, тогава ангел Господен викна от небето и му рече: Авраме, Авраме, а той рече: ето ме. И ангелът рече: да не дигнеш ръката си върху момчето, нито да му сториш нещо, защото сега знае, че ти се боиш от Бога, понеже не пожали за мене и сина си, единствения си син. Единствения син, или мой, единствения син. Единствения син. Когато Библията говори в Йоан 3 глава 16 стих, златния стих на Библията, какво казва? Защото Бог даде единствения си син. Христос е Бог. Когато ние говорим за син на Бога в лицето на Христос, става въпрос, древните са знаели. Единороден значи нямащ равен по значението си. Единороден, думата единороден, значи, че няма друг равен на него. Т.е. по същността си, по вида си, по значението си няма друг като него. Когато говорим за триединството, когато говорим за Светата Троица, няма иерархия. Отец, Син, Святи Дух. И тримата са едно. Още във Второзаконие 6.4 какво казва? Господ нашия Бог е един Господ. Господ нашия Бог. Господ Йова, нашия Бог, е един Господ. Значи, Господ, Отец, Святи Дух са триединство. Ние не можем да ги разделяме по иерархия. Един е по-важен, ама другия е по-малко важен. Триединството си е триединство. Защото когато създава човека, Бог казва: да създадем човека по нашия образ, по нашия подобие. Не казва: ще го създадем по подобието на Отца, пък ще прилича на Сина, пък ще го направи Святия Дух. Много хубаво, че Святия Дух е някакво действие. Ще имаме специална лекция, в която ще разгледаме триединството: Отец, Син, Святия Дух. И ще обясните, и ще убедите, че независимо дали на Отец се моля, дали се моля на Исус Христос или на Святия Дух, това е едно и също. Яйцето се състои от колко елемента? От 3. Имаме чурупка, имаме белтък, имаме жълтък. Ама не казвам чурупко, белтък, жълтък, казвам яйце. Човешката клетка е по-образ на триединството. Какво имаме? Айде да ви изпитам малко учениците. Имаме обвивка. Какво имаме после? Клетъчно ядро. И после какво имаме? Течност. 3 в 1. Семейството е 3 в 1. Божеството е 3 в 1. Искам се на еволюционистите да го разбият, ама не може. Те го е направил Господ, че не мога го разбият.
Така, тогава Авраам като повдигна очи видя, ето зад него видя един овен отплетен с рога в храстата си. Върни слайда, за да го видим по-нагледно. Его овена! Ама със силата на вярата, какво направи Авраам? Синко, Бог ще промисли агнето за всеизгаряне. Никой някога, няма пари, как ще изкарам месеца, тока не мога плати, моли, болен съм, ще умра. Стига ли не вярата? С вяра Авраам стана приятел на Бога. С вяра той доказа и на него, и на сина. Понякога такива примери даваме на децата си, защото сме ни неверници. Децата ни виждат как се огъваме и тя стават такива неверници. И формираме поколения, които нямат вяра и сила с Бога да живеят. Вижте, в Исляма е по същия начин. Там Авраам и Ибрахим. Исмаил или Измаил, това са арабите. Много хора не знаят, че арабите идват от местността Араба. Както имаме тук местността Крушака, първият син, за съжаление, насила син от родинята Агар, са засели там в Крушака, в Араба и арабите. Трябва да помагаме понякога на Бог. Понеже нямаше деца от собствената си жена, отиде Авраам спа с слугинята си. Ама забележете, той не искаше, накара го жена му. И какво роди се един син, който цял живот връждува. Днеска арабите постоянно бият ли се с евреите? И това Бог искал ли го е? Това искал ли го е? Те са роднини, имат един баща. Ибрахим или Авраам е баща и на арабите, и баща на евреите, и на християните, на всички. И иска ли някой баща децата му да се бият и карат? Не. Сами си го правим. Ако не беше спал с родината, ще ли да има един син, който да създава проблеми на другия му син? Не. И не понякога сами си правим проблемите. За съжаление. Бог не иска курбани и дарове. Бог не иска курбани и дарове. Понякога си правим курбани блъснал, той катастрофирал, там щал да умре. Ай, те за здраве. Ако искаш да се почепиш с приятели, направи. Но не го прави като символ. Не ходи да го освещаваш. Защото кой е истинският курбан за тебе, за мен е, че си жив? Ако си се облъснал на катастрофата, кой е курбана за тебе, че не си умрял? Христос. Не агнето, което ще изядеш с приятелите. Като сложат ни големи казани, като почнат да правят ини супи, ини курбани, те да ги освещават, те да ги поръсват, те да ги водосветят. Така... Не иска Бог това. Бог е истинската жертва. Книгата на пророк Осия, 6 глава, 6 стих, че се помни лесно, 6.6. Защото милост искам, а не жертва. И познаване на Бога е повече от всеизгаряне. Значи да четеш Библията, да познаваш Бог, е повече отколкото да правиш дарение. Купил си най-голямата свещ, най-отпред минал, да покаже на всички. Най-голямата, най-хубавата молитва направи. Най-голямата пита, най-големия козунак направи. Що? И той ти каза, Господ, искам милост, да си добър, милостив, да пригърнеш отрудения, на сирачето да дадеш, да погариш главичката, да се обадиш, да го видиш, да попиташ приятелката си, защо не си дай нещо, да се помолим заедно. Дръвца имаш ли? Хлебец, ако не ти стига да ти помогна, това е милостта. Исус, в Новия Завет, защото да не кажете, че само в Стария Завет трябвало милост. Матей 9.13. Но идете и научете се, що значи това. Милост искам, а не жертви, защото не съм дошъл да призова праведните, а грешните. Здравите нямат нужда от лекар. Кой има нужда от лекар? Аз, вие. Затова дойде Христос. Затова Той стана курбан за нас. Христос стана курбана. Христос. Когато и жертва да направиш, и църква да построиш, и дарение да направиш, и какво да направиш, никаква полза. Ако не е Христос. Никаква полза. Това говори цялата Библия и Стария Нов Съвет. Исус Христос е курбана. Самият Бог е жертвата за нас. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден, единосъщен, нямаш друг като Него. Както Авраам беше първообраз
на това, което трябваше да се случи. Така и Христос е нещото, което трябва да се случи. В Стария Завет всички неща, които се случваха, бяха символ на това, което трябваше да се случи. И сега ще видим защо. Чрез чудото на въплъщението Творецът навлезе в нашето битие и се доближи до нас, стана като един от нас, за да можем да го познаем и обикнем. Неговият напълно човешки живот показа и пред хората, и пред цялата вселена Божия идеал за човек. Така в личността на Исус Христос се съчетаха в пълна две природи, божествена и човешка. Даде се отговор на въпроса, който задаваше още цар Давид. Що е човек да го помниш? Затова може съвършено да спасява тези, които идват чрез него, понеже всякога живее да ходатайства за тях. Кой ходатайства за нас, казват текстовете на Библията? Кой? Отчето, свещеника или папата? Кой ходатайства за нас? Исус Христос. Човек не мога ходатайства за мен. 1 Тимотей, 2 глава, 5 стих. Защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците. Кой е той? Няма друг ходатай. Само той. Само той. Не мога да отида при пастора, не мога да отида при свещеника, не мога да отида на изповед. Защото това не е реално. Не ми е дадено. Не е дадено на смъртен човек, независимо как ще го наричат. Дадено е само на Исус Христос да бъде наш ходатай и свещеник. Къде е Исус Христос? В небето. Как е в момента в небето? Свещено действа за нас. Той е нашия свещеник и ще го разглеждаме бавно. И тази е следващата лекция. Кого мога да нарека свещеник днес? Само него. Възоснова на библейските текстове, възоснова на това, което е написано в послание към евреите, от 8 до 11 глава, и възоснова на всичките символи от старозаветната система в Второзакон и Левит, свещеник за нас е само Исус Христос. Според пророчествата на Даниил 8 и 9 глава, Христос в момента е в небесното светилище. Когато правеше образ на небесното светилище Моисей, как се наричаше онова, което беше образ на храма в космоса, в небето? Скиния. Това беше само символ. И кой трябваше да бъде свещеника? Имаше ли земни свещеници, които правяха разни работи в тази скиния? Имаше. Праведните по-късно си ги съчиних. А това, което казваме, ето що е смисълът. Ние имаме такъв първосвещеник, който седна отдясно на престола на величието в небесата. Служител на светилището и на истинската скиния, която Господ е поставил, а не човек. Коя е истинската скиния? Кой е храма, мили мои? Трябва ли на земята да строим определен храм? Има ли смисъл? Не! И защо го правят някои? Не знам. Не знам. Защото всеки първосвещеник се поставя да принася дарове и жертви, затова нужно е и той е първосвещеник да има нещо да принася. А на земята той не щеше нито да бъде свещеник, защото има такива дарове според закона, според жертвената система. Трябва да си принесеш дар, които служат на онова, което е само образ и сянка на небесните неща. Както бе заповядано на Моисея, когато ще направи скинията. Защото внимавай, му каза Бог, да направиш всичко образеца, който ти бе показан на планината. Значи, всичко преди идването на Христос какво беше? Образ на това, което трябваше да дойде. Символ на това, което трябваше да се случи. В Христос се срещнаха човешкото и Божието. Ето, това, което Бог поръча на Моисей да направи. Ама преди идването на Христос, какво имахме? Жертвен олтар. Тук се изгаряха. Ако аз открадна, ако аз излъжа, вземам си там, зависи колко съм богат, колко съм имотен, мога да е горгуличка, гълъбче, ако имам повече парички, аганце, теле, в зависимост дали се жертва за отделен човек, за целия народ, за свещениците. След това какво имаме? Умивалник. Трябва съм чист, като се явявам пред Господа. И след това ще видим какво има вътре. И да ми направят светилище, за да обитавам между по всичко, което ти показвам, образът на скинията,
и образа на всички тия преноръжци така да направи. Значи в древно време, преди да дойде Христос да бъде пренесен за жертва, имаше такива неща, които бяха символ на идването на Христос. Повече от 3000 години хората са прости, те не бяха образовани, нямаше компютри. Те не разбираха от нищо от символи. Ако той излъже, взема едно агне, трябва му бръкнеш в джоба, за да го възпитаваш. Пренася го при свещеника, отрязва му главата. Остава без едно агне от стадото, което трябваше да бъде без недостатък. Бъркаш му в джоба. Вие ковали ли сте някога животно? Със собствените си ръце. Понякога отивате на супермаркета и си купувате готови стейкове, купувате си готови кюфтета, купувате си готови пържоли, купувате си готови неща. Ама виждали ли сте откъде са дошли тия вкусни неща? Знаете ли как спрях да ям месо? Бях около 20 годишен, як в силата си мъж и на един гергьов ден баща ми ме накара да заколя едно агне, нали съм на тати наследника, да ставам мъж, нали, да коля аз животни. Взявам агнето, прас там на една врата дървена, взявам ножа, ряз гърлото и как ме гледаше онова агне, как ме гледаше, течеше кръвта му и плачеше. И тогава казах, никога няма посегне на живота. Никога няма посегне на живота. Това е представлява скинята. Това е представлява храм, църква, едновременно. Преди да дойде Исус Христос, това е било храма. И е бил сгаваем. Разнасяли са си го с тях. Това са кожи, това са греди, това са въжета, както палатка, една обикновена палатка, скиния, палатка. Апостол Павел е бил майстор на скиния, на палатки. В старо време те са били номади. Пасяли се от те, апартаментите им са били преносими, не са били преносими. То много готино едно време. Туристи. Така, ето план на това, което Господ беше продиктувал. Погледнете. Има двор. В този двор какво имаме? Жертвен олтар. След това имаме умивалник. След това влизаме вътре, зад вратата. Какво имаме? Маса с присъствени хлябове. После какво имаме? Имаме светило. Лампа, лампа си има. Светлината на какво е символ? На знанието, на Святия Дух. После има кадидел. После има една завеса. На тая завеса ще ви наблягам много. Завеса. Значи, храмът или църквата в миналото се състояла от две части. В миналото храма, църквата се състояла по-скоро от три части. Двор, свято място и пресвято място, зад завесата. Святото място какво е било? Били са херовимите, умилостивилища, това е бил Божия ковчег. Ковчега какво има? Божия закон. Вижте какво е в ковчега. Божия закон. Нещо, което трябва винаги да е вечно, да се съхранява. И Божия закон написан на каменни плочи. Всички разпореждания бяха написани на една книга, която беше накаран Моисей да сложи и тук. Ама книгата от пергамент, докато плочите са от камък. Огънят гори ли плочите? Не. Понякога като се запали някой къща, гледаш само темелите останали. Така и законът е вечен. Каквото и да гори нашите умове, ние не трябва да забравяме този закон, записан на каменни плочи. Тук още по-хубав изглед. Светая, светих, тук е завеса. Но на дело Христос е получил служение толкова по-превъзходно, колкото и завета, на който той е по-превъзходен, като е озаконен върху по-превъзходни обещания. Защото ето заветът, който ще направи Светелия дом. След ония дни, казва Господ, ще положа законите си в ума им и ще ги напишем на сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще им бъдат мои люди. Днес има ли някой, който да не знае, че не трябва да краде, да не лъжи и т.н. Знаят, ама правят ли го? И най-закоравелият крадец знае, че не трябва да краде, да лъжи и да прави лоши неща. Защото, знаете ли що? Защото се е сбъднало, върне ми. Защото се е сбъднало е това. Къде е написал Бог закона си? Това е едно пророческо обещание. Не мога да се изтриеш, не мога да изтриеш от сърцето си. Крадеш, лъжиш, клюкастваш, ама знаеш, че не е хубаво. И съвестта ти те еде. Едете, защото Божия глас работи в тебе. И така, да видим в книгата на Левит, за което говориме,
какво е написано? Оня свещеник, който бъде помазан и посветен да свещено действа вместо баща си, той да направи милостивление, като се облече в линени одежди, светите одежди. В древно време трябваше да има свещеници. Кога свещениците бяха на ход в жертвената система, която беше символ на бъдещето? Когато не беше дошъл Христос. След Христос трябва ли да има свещеници? Не. Защо? Защото кой заема мястото на свещеника със собствената си кръв? Христос. Ако това разберете днеска, значи аз съм си свършил работата да ви покажа Библията. Пак ще повторя. Преди идването на Христос и неговата жертвена кръстна смърт, където се съчетават човешко и божествено естество, трябваше да има свещеници. Защото те жертваха какво? Кръвта на животни. Като дойде Христос и пожертва собствената си кръв, трябваше ли вече да има свещеническа служба и свещеници? Не. Ако днес като това разберете, съм благодарен на Господ. И да направим милостивение за светото светилище, и да направим милостивение за шатъра, за срещане и за олтара, и да направим милостивение за свещениците и за всички люди на обществото. Това трябваше да прави в древно време. Ама умилостивението се прави като се жертват животни. В Ейтес, скини, палатки, храмове. По-късно имаме луксозни палатки. Сега ще ги видим след малко. Това ще ви бъде вечен закон, веднъж годината да правите умилостивение за израелтяните поради всичките им грехове. И Арон направи според както Господ заповяда на Моисея. Скоро ще бъде Пасхата, скоро ще бъде денят на умилостивението. Сега се засмеете. Те, които знаят за какво говоря. Велик ден, какво е? Пасха. Ама след като го има Христос пренесен, трябва да имат с Пасха. Не отговарям на този въпрос, да не обида някого. Който му е хубаво да си го чества, да си го чества. Ама какво казва Библията? Но той Христос пренесе. И така, свещеникът свещенодейства с чужда кръв. Христос с коя кръв свещенодейства? С неговата. Ето вижте, тук много хубав изглед имаме на всичко. Значи това е входа, това е хляба, това е светилника, това е олтара и тук е завесата. На тази завеса нарочно се спирам. Завеса, която отделя храма на две части. Ето свещеника, като заколи животните, събира кръвта в един съд и попръсква тук с олтара символично и дивът вижте къде се възнася към Бог. С символи. Така. Когато обаче евреите вече заняха земята, която им обеща Господ, какво те построиха? Вие сте чували за Соломоновия храм. Знаете ли, толкова злато е нямало никъде по света. Това е едно от 7 чудеса на света. Соломоновия храм. И тогава не са били в палатка нещата, а къде са били нещата? Двор, светая, светая светих. Вижте днес какво е останало от това. Ако това имаше значение за Господа, Господ, който е велик и мощен, нямаше ли да го запази този храм? Според пророчествата в Матей 24 глава, какво казва? Камък върху камък няма остане от храма. Сбъдна ли се това? Тук има само една стена на плача, където ходят и ридаят. И днеска има общества с така нареченото футуристично схващане за пришествието на Исус Христос. Те смятат, че ще се сбъднат пророчествата да бъде възстановен Соломоновия храм. В момента има среди от езотеричните тайни окултни общества. Знаете ли, че в Нюйоркските пристанище има кораби натварени с частите на Соломоновия храм. И чакат отново да се завладят Йерусалим, да го освободят от другия врат, от Измаиловото поколение. И да възстановят тук по Томаровата джамия, да възстановят Соломоновия храм. Не, казва Господ. Ама няма такова нещо. Камък върху камък няма да оставя върху храма. А Господ каже ли нещо, казваме. Той не е човек. Така, да разбираме сега светилището на какво беше символ и това е много важно нещо. Още малко търпение. Концентрирайте се вниманието. Това е най-тежката лекция, която съществува като материя в Библията. Останалото е само математика. Знам, че вашите мозъци ще бъдат отворени, защото Бог ще ви каже важни неща. И така, на какво беше символ всичко това, което разглеждаме? Жертвения олтар.
Ей това нещо, където се пренасяха жертвите, където се коляха животните, където трябваше да се изгарят. Символ на нашето покаяние и изповед. Ние приемаме жертвата на Исус Христос. Ние принасяме в жертва, изгаряме своите грехове. Умивалник. И това е нашето умиване от греховете. Кръщението ни. Не знаете, че християните се кръщават. В старо време символът на съвременното кръщение след смъртта и жертвата на Христос беше с един меден умивалник, където свещеника трябва да се уми. После къде влиза? Влиза вътре. Тук какво среща? Среща масата с хляба. Кой е хлябът на живота? Библията. Значи хлябът не само с ще живее човекът, но и с всяко слово, което излиза от Божията уста. Светилникът. Светилникът на кого е символ? Точно така. Ама знание без Святия Дух можем ли да имаме? Абсурд. Светилникът е символ на Святия Дух. Имаме кадилен олтар. Днеска трябва ли да кадиме и да принасяме жертви? Заповядай, сядай някъде. Трябва ли да принасяме жертви някъде? Трябва ли да убиваме, за да не чуе Господ гласа? Не. Вижте какво е това, което в миналото беше символ кадилен олтар. Това са нашите молитви. Значи, тамяна, казва Откровение 4 глава. Молитвите на вярващите светии. Значи, нашето прикадяване от символа на миналото в Стария Завет, какво са? Нашите молитви. Как Бог ще чуе твоя глас? Като му кадиш, като пренасяш жертви ли? Не. Като коленичиш и благо го помолиш, Татко Небесни. Той няма нужда. Какво казва текста? В Осия и в Матей. Милост искам, а не жертва. Милост искам. Милост към сирачето, към бедния. Да помогнеш съседа си. Има ли да яде? Това казва. Милост искам. Не да те окастваме, не да го удуваш. Той си стъркани панталонки, ти да му се хилиш. Той си стъркани обущенца, пък ти да му се подиграш, че бил демоде. Не иска това, Господи. Или хлапето, където майка му проститутка, баща му пияница, ни мило, ни драго влиза в фонтана да събира парички, защото няма какво да яде, то не е виновно. Нашето общество е виновно. Социалната ни система. И Господ казва, милост иска. Целият старозаветен пакет от обичаи и символи крещеше. Трябва да сте добри, трябва да сте социални. Трябва да се грижите един за друг. Освен да обичате мен, трябва да обичате и всеки ближния си. Лесно е да обичам Бога. Аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Трудно е да обичаш човека до теб. Много е лесно да кажеш, аз съм християнин. Или мусулманин. Ама да не обичаш човека до теб. И така. Това го махна, че много махна. Обзавеждането на светилището обозначава етапите в християнския живот. Моето покаяние, това означаваше старозаветното светилище. Моето кръщение, моето изучаване на Библията, приемането на Божиите истини, моята молитва и на последно място влизам в Светая Светих. Спазвам ли закона на Бог? Какво се намираше в Светая Светих, в умилостивили Божия закон? Братко и сестро, спазваш ли Божия закон? То ти си християн, ама си послужваш. Послужваш си. Ма то голяма работа, аз за добро съм изловил. Ама пооткрадваш си. От царевицата ходиш, чупиш кучани, от гората ходиш, дръвца събираш. Крадеш му идеята. Крадеш му от живота, от щастието му крадеш. Суваш го, като те изприлага на кръстовища. Не иска това Господ. Исус, като извика със силен глас, издъхна. Когато вече Исус е пренесен като жертва, трябва ли да има жертвена система, мили мои? Не. Исус, като извика със силен глас, издъхна. Ето завесата на храма се раздра на две, отгоре до долу. Земята се разтресе, скалите се разпукаха. Върни слайдата, вижте. Светилището е разделено на две части чрез завеса. Вижте какво се случи. Завесата раздрали се,
Вече имаме ли две части на светилището? Не. Жертвената система вече съществува ли? Не. Жертвата, която трябваше символично да се принесена ли? Да. Вижте какво се е случило свръхестествено. Знаете ли, че тази завеса е била дебела една педа? И в ден Божий свещеника е пускал кръв върху тази завеса. Знаете ли, че е свръхестествено върху една завеса пръскаш буквално тонове кръв, тя да издържи да стои. И това е била кръвта като символ на греховете. Представете ли си, хиляди животни са се пренасили в Соломоновия храм. Защото хиляди милиони хора са живеели в държавата Израел тогава. И всеки е лъжал, послугвал, крадял, прелюбодействал. И било свръхестествено, че нямало зараза. Все имаме служба по чистотата и пак има зараза. А представете ли си тогава? Свръхестествено. Бог не иска това вече. Завесата на храма е раздрана. Жертвената система е срината. Затова днес, когато някой ви представя богослужения в храмове подобни, с две отделения, с старозаветни символи, с специално облека, специални свещеници, с специални служители, които се представят за Христос и го заместват, Библията казва, че това не бива да се прави. Кой е жертвата? Той. Кой е свещеникът? Вижте какво се случи, когато Исус почина. И после възкръсна. Гробове се разтвориха и много тела на починали светии бяха възкресени. Библията за кого казва, че са светии? Които пазят Божиите заповеди и вярата в Исус. Откровение, 14 глава, 12 стих. И ти, братко, си светия, и ти, сестро, си светийка, ако пазиш Божиите заповеди и вярата в Исус. Не са светии, дето с дискове слънчеви ги рисуваме. Светии са онези, които вярват в Бога дълбоко и пазят Неговите заповеди. В Йоан, 14 глава, 15 стих, Бог казва: ако ме ще пазите моите заповеди. Разпъпват се гробовите и възкръсват хора. Вие представяте ли си, ако сега, примерно на Велик ден, стане земетресение, се разпухат гробовете тук на гробищата в Полски Крамбеш, излязат ваши роднини и ви кажат: здравейте, какво правите? Знаете ли, че ни възкръснахме? Ви са втрещите, ли, хората? Така са направили тогава хората. И тогава са повярвали, че Христос е Бог. Това е станало. Факт исторически. А стотникът и уния, които заедно с него баха Исуса, земетресението и всичко, що стана, оплашиха се твърде много и думаха: наистина, той беше син на Бога. Знаете ли какво значи войник или ръководител на войник в римската армия? Това са корави мъже. Вие знаете ли един войник от римската армия? Сега лесно. По филмите, като гледате там. Дррррр с калашника, бум на прицела с снайпера, вали пистола, дум гръмва. Или шотландски боец, смеча. Са простоти. Сатанински филми, с които променят съзнанието на хората. Той с усмивка убива. Знаете ли, римския войник никога не е убил с усмивка. Това са били корави мъже, които са знаели стойността на живота и смъртта. Тези корави мъже така жертват. Наистина, той беше. И аз казвам амин. Да го видя този стотни един ден в небето и да го прегърна и да каже: братко, ти каза една голяма истина от корав народ. Знаете ли, че когато Христос умира, стража храмовата и римския управител Пилат слагат печата си върху гробницата на Христос. Знаете ли какво значи да се сложи римски печат върху нещо? Сега му слагаш печатът на КГБ. А девизът на КГБ знаете ли какъв е? Ако ти махнеш нашия печат, ние ще махнем теб. Представете ли си какво значи това? И Христос възкръсна. И тези корави мъже не опазиха гроба на Христос. Знаете ли какво беше наказанието, ако римски войник не опази поста си? Изгаряне. Ако римски войник не опази поста си или наруши заповед, са го изгаряли жив на клада. Сега,
И даже при Първия завет имаше постановление за богослужение, имаше и земно светилище. Защото беше приготвена първата част, на която бяха светилника, трапезата, присъствените хлябове, която част се казва свето място. За втората завеса беше оная част, която се казва пресвето място, където бяха златната каделница и ковчегът на завета. От всякъде обкован, който бяха златната стомна, съдържаща мамата, Ароновия жезъл, който посъвтя и плочите на завета. Плочите на завета къде са? Плочите на завета са вътре. А зад него са херовимите на Божията слава, които осъняват милостивището, за което не е сега време да говорим подробно. И така, още веднъж да припомним. С идването на трябва ли да го има вече? Не. И когато те така приготвени, първата част на скинията, свещениците влизаха постоянно да извършват богослужение. А във втората, веднъж в годината, влизаше само просвещеника. То не без кръв, което принасяше за себе си и за греховете на людите, сторени от незнание. А понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния, не с ръка направена, сиреч не от настоящето творение. Кое е истинската Божия скиния? Тази, която правим на земята, или тази, която е в космоса, където е Христос в момента. Веднъж завинаги в светилището влезе Христос, и то не с кръв на козли и от телци, но с коя кръв Исус плати нашите грехове, със собствената си кръв и придоби за нас вечно изкупление. Значи, има ли вече стойност, каквато и да е била жертва, ритуал или свещенодействие на планетата Земя значение? Не. Значение само има службата на Христос, която днес къде е? В небесното светилище. И така, къде е Исус Христос и какво прави за нас сега? Исус се възнася отдясно на Бог Отец, влиза в небесното светилище и извършва свещеническа служба за нас. Свещеническа служба за нас, за нашето очистване, за нашия християнски живот. И това го разгледахме. Защото Христос влезе не в ръкотворено светилище, образ на истинското, но в самите небеса да се яви вече пред Божието лице за нас. И не принася себе си много пъти, както първосвещеника влиза в светилището всяка година и принася чужда кръв. Иначе той трябва да е страдал много пъти от създаването на света. Когато ние повтаряме ритуали, понякога в някои църкви, в някои религиозни общества, относно страданието или жертвата на Христос, ние разпъваме отново Христос. Пак ще повторя. Когато ние извършваме ритуали, които Библията не предписва да извършваме, ние обиждаме нашия Бог. Ние убиваме отново и убиваме Христос. Христос, погледнете, не влиза много пъти, а в края на вековете се яви веднъж да отмахне греха, като принесе себе си в жертва. Трябва ли всяка година аз да чествам смъртта и възкресението на Христос и пак да го разпъвам и пак да го възкресявам? Това е целта на дявола. Да убива духовно Христос. Веднъж завинаги Христос, като е пренасен, трябва да го пренасем в жертва. Така казва Библията. Откровение. Достойно е агнето, което е било законно, да приеме сила и богатство, премъдрост и могъщество, почет и слава и благословение. Достойно е, веднъж е било законно, преди 2000 години. Всяка година трябва да го коля и да го чакам да възкръсне, да хапвам, да пивам и да се радвам на този празник. Не. Веднъж за винаги Христос е пренесен. Веднъж за винаги. И тъй, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд. Хората умират. И след смъртта отиват в рая и яда, ли казва Библията? Не. След смъртта настава съд. Така и Христос, жертвеното агне, който биде принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина. Ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасение на уния, които го очакват. Тези, които очакват Христос. Блаженни сте, ако го разбирате. Блаженни сте, защото вижте какво предстои на тези, които очакват Христос. Знаете ли, като дойде Христос, какво ще ни се случи? Първо Библията казва, че ще обръща всяка сълза от очите. Няма да има болест.
Няма ходите по лекари, няма си пиете хапчета. Тези тела остарели, няма ги има. Ще пригърнете вашите починали. Ще пригърнете децата си. Ще ви пригърнат децата. Ще ви пригърнат приятелите ви. Погледнете. Това казва Библията. Това казва Откровението. И така, на финала сме вече. Според пророческата верига на книгата Откровение и Даниел, и там Даниел, 8 глава, 14 стих, имаме един период от 2300 денонощия, когато светилището ще се очиства. За кое светилище говори Библията, че ще се очиства? Небесно. Но това ще го разгледаме на другия път. И така, това означава, че от 1844 година Христос е започна една специална служба за очистване и заличаване греховете в изследователния съд, който се провежда в небесното светилище. В небето, в космическия център на Вселената, Исус е свещеникът и адвокат. В следващата лекция ние ще разгледаме Даниил 7 глава, когато ще видим Стария по дни. Няма образ. Стария по дни. Както казва дядо Вазов. Дядо Господ. Ще разгледаме Откровение 4 глава, където е командният център на Вселената. Космическият център на Божеството, където Христос е нашия свещеник и адвокат. Всяко друго становище относно свещеничество, храмова служба, не са библейски. Къде е храмът, от който зависим днес? В космоса, където е Бог Отец и Исус Христос. Кой е свещеникът, от който зависим днес? Исус Христос. Всичко друго не е библейско. Нашият свещеник и адвокат не е прегърнал. Знаете ли колко далече от нас той? На една молитва разстояние. Знаете ли колко е далеч Бог от тебе, от мене, от всеки един от нас? На една молитва разстояние. Само трябва да се помолиш. Нищо повече. Тебе не иска. Има едно обещание в Йоан 6 глава 37 стих. И който дойде при мен, никак няма да го изгоня. Няма да ни изгони, ама ако отидем при него. Ще завърша с това, което започнах. 8 март. Да не забравите майките, ама и бащите не забравяйте. Няма нищо, което може да те накара да се усмихнеш по-щастливо. Повече от това, което Исус казва за да се обичате. И сега искам да пуснеш онова нещо, което е за край. Ще завършим с една много хубава песен, която мисля, че ще ви хареса. Аз знам, че вие обичате да пеете и сме ви подбрали 2 песни. Не е там. Върни в началото. Дай на декстон. Така, ето тук. Край. Ние сме си маркирали. Кое е начало, кое е края. Сърце чисто се пролива в мен. Това е по псалма на Давид. Давид е казал, сърце чисто се пролива в мен. И дух кротък. Ама кротки ли сме? Кротки ли сме? Трябва да бъдем кротки. Можем да го правим. Той трябва да го направи. Можеш да се направиш чистал. Абе, тешите се иска, като се изпревали на кръстовище, да се една. Тешите се иска нещо да направиш. Той може да пеете.
търпението. Това беше най-тежката лекция от всички, които трябваше да разгледаме от Светото Писание. Следващата ще бъде по-скоро математика и количествен израз на това, за което говорихме. Къде е Исус Христос и какво прави сега? Ще разгледаме пророчествата от Даниил и Откровение. И по-специално ще се спреме на книгата Даниил 8 и 9 глава. Пророчеството за 2300 денонощия и очистване на небесното светилище. Сега искам да се помоля заедно с вас. За нас, за следващата седмица и за нашия град. Велики Боже, благодарим Ти за това, че ни отваря небесните истини, записани в Твоята свята книга Библията. Молим Ти се да благословиш всеки един от нас в следващата седмица с радост, с здраве, с любов. Благослови утрешния ден, когато е празникът на жените, благослови ги с радост, защото те са нежната част, красивата част на нашето човечество. Благослови и мъжете, да можем да бъдем нежни и подобаващо отношение да имаме към нашите половинки, които Ти си ни оставил. Моля Ти се да благословиш децата с особено голямо да си благослови в нашия град. Благослови младежите, благослови старите, благослови ни всички, за да можем да се уважаваме и да бъдем една общност добра пред Теб. Молим Те се да благословиш ръководителите на нашия град, кмета на нашия град. Благослови всички, от които зависим, за да може да имаме едно добруване и в нашия град да има повече усмивки. В Твоите ръце се оставяме и Те молиме за една хубава седмица и за една спокойна вечер. Амин.